Удуших семейството си, защото имах афера аз. Намушках майка си 79 пъти. Удуших семейството си, защото имах афера аз, Кристофър Уотс, живеех с бременната си жена Шанън и двете ни дъщери в Колорадо, изглеждахме като перфектното семейство за пред другите, но в действителност не се разбирахме. Една вечер моята съпруга се прибра от командировка в 1 часа през нощта, докато аз и децата вече спяхме. Тогава тя ме събуди, крещейки, и ми каза, че знае за моята любовница. Аз отвърнах, че трябва да се разведем, а тя ме заплаши, че никога повече няма да видя децата. В този момент аз избухнах в пристъп на гняв, хванах я за врата и започнах да душа бременната си съпруга, докато тя не спря да диша. Децата ми се бяха събудили от силния шум и видяха как нося мъртвото тяло на майка им. Започнаха въпроси. Казах им, че трябва да отидем до болницата, защото на мама й е зле. Качихме се в колата и пътувахме 1 час. Спряхме близо до работното ми място. Вече знаех какво трябва да направя, взех едно детско одеяло и задуших с него до смърт двете ми малки дъщери. След което ги хвърлих в резервоар с нефт, жена ми зарових в плитък гроб. След което се обадих на любовницата си, казах и че семейството ми е изчезнало и че лягам да спя. Не след дълго полицията започна да ги търси. Приятели, колеги се чудеха къде е жена ми. Аз се преструвах на съсипан баща и загрижен съпруг, но полицията бяха подозрителни и ме сложиха на полиграфски тест, на който аз се провалих и бях незабавно арестуван и ми беше обявена доживотна присъда. Моята защита беше, че жена ми бе виновна за всичко, а аз бях жертвата. Какво мислите вие, споделете долу в коментарите. Намушках майка си 79 пъти, защото се ожени повторно. Аз и Изабела Гузман отраснах с майка ми Юн Мин в Колорадо, в нормално семейство. Но когато бях само на 4 години, родителите ми се разведоха и майка ми се ожени повторно. Тогава връзката между нас се разпадна. Семето на омразата към нея започна да расте. Никога не успях да приема пастрока си Раян. В тинейджърството станах непоносима, исках луксозен живот и неща, които семейството ми не можеха да си позволят. Така омразата ми нарастваше още повече. Родителите ми бяха изключително религиозни. Аз мислех това за глупост и на 14 години оставих религията. Това още повече влоши отношенията ни. Когато станах на 18 години, нещата излязоха извън контрол. Един ден водехме поредния скандал, защото аз не исках да завърша гимназия. Нещата толкова ескалираха, че аз заплюх майка ми в лицето. Тя реши да ме накаже, но не знаеше какво я очаква. На другия ден изпратих имейл, че тя ще си плати. Тя дори изпрати полицията и баща ми да говорят с мен, но това не помогна. Когато тя се прибра и влезе да се изкъпе, аз взех един кухненски нож, влязох в банята и я намушках брутално в лицето до смърт 79 пъти. Когато се осъзнах, всичко беше тихо. Опитах дори да избягам, но няколко дни по-късно полицията ме спипа. Бях затворена в психиатрична клиника, защото се държах нагло и неадекватно в съда. Какво мислите вие за случилото се? Заслужваше ли го майка ми? Споделете долу в коментарите. Убих семейството си и се обесих, защото загубих ума си. Аз, Крис Беноа, бях един от най-добрите професионални кечисти. През 90-те години нямаше брутален бой или брутална сцена, която да откажа. През 1997 година започнах афера с Нанси, която трябваше да бъде само за пред камерите, но тя прерасна в истинска любов. Скоро се оженихме и ни се роди прекрасен син Даниел. На пръв поглед бяхме перфектното щастливо семейство, но дали? През юни 2007 година се обадих на моя добър приятел и колега Чаво Гереро, че няма да мога да летя за един от боевете ми, защото жена ми и детето ми са много болни. По-късно вечерта той и още няколко мои колеги получиха изключително странни съобщения от моя телефон и този на жена ми. След като продуцента ми ги беше чул и не успя да се свърже с мен и с семейството ми притиснен, той се обади в полицията, за да проверят дали всичко е наред. Те пристигнаха в дома ми в Джорджия, но никой не отваряше вратата, наложи се да влязат, но това, което намериха, беше потресаващо. Първо те се натъкнаха на жена ми Нанси, която беше удушена, вързана и увита в одеяло с седяща Библия до нея на пода. След това откриха сина ми също удушен с Библия до него. Накрая намериха и мен обесен в собствения ми фитнес, след като бях осъзнал какво бях сторил.
Всички бяха потресени и си питаха защо бих сторил подобно нещо. Отговорът излезе по-късно в моята аутопсия. Заради бруталната ми кариера и множеството удари по главата, имах заболяване, от което мозъка ми атрофираше и ми правеше бъркан, неадекватен и агресивен. Употребата на стероиди само беше допринесла за влошаването на моето състояние. Мислите ли, че това бе истинската причина да сторя подобен ужас? Или истината е друга? Споделете долу в коментарите.